Здравейте, приятели, сега ще ви покажем новия сервер, не новия сервер, същия сервер, обаче на World. Ето го него, направим новото Wizard, това е спаунпоинта, ако ще знаете ми. Това е тук моята къща, това е неговия етаж. Моя етаж. То трите етаж е свободен. С тераска. Тук направили влакче. Бейта арена. Здравей! Много прекъсваш, коте. Това тук е механата. Постава камада. Това е библиотеката, която е направена недовършена. Мъга. Подземни къщи, това е нещо там направя. Това е моето куче. Седай. Рекс се казва. Сега негови подземни къщи си е правил. Когато сега го знаеш, нищо не се чуваш. Аз нищо не говоря. Добре. Някой ми насъщава, не знам. Бамбук. Това тук е... Каза ли им честа с вратите? Пък ще го проверя. Направен само от една врата се пъсва. Супер пикекса. Тук вече се качваме за новия град, който сме направили. Тук що? Да. А тук е блока. Не е много западен. Тук така е всеки етаж. Изчакай малко. С тези неща. Диспенсъра. Същото. И така ако го показвам 5 етажа. Който иска да го купува и да няма. Да ще покажа това с птичи поглед. Той не е много развит, обаче който иска и по сервера ще го пусне. Той е пуснат. IP2 плюс хамачи. Аз мога да го направя и без хамачи. Стига няма. Милка, ела да им покажем номера с това. Дай коти. С кое? Не е стиендито. Не, няма точно. Тук, тук гърмях тук. Не. Малко по-нататък. Някъде е тук. Пред теб. Ето. Да. Пускаш го на скелет. Скелет. Слагаме TNT. Дърпаме. Плъч. Омъ! Бях долу. Дай още едно. И няма зомбита. И то сме изпопали и сега чувате Зомбита. Зомбита! да, Както виждате сега компаса работи. За да ми на джъмчето. Аз ще слепна. какво стана, Слепнах се. Изрита ли та? Не ме изрита, аз слепнах без два пъти. От началото падна. Не падай, не. Не съм го минала. Това е лесно. И сега ще чит. Оп. Милко, тук на Вигаш чит. Когато нали така ще планината, ето ти е планината с нещата, които съм правил. Какво? Имаш ли? Какво? Клипа. Да, снимам го. И тук смятам да го обработя, за да направя отново надписа Biggie Creatures.
И тук пак при надписа правилно от Wizard и довиждане.